Сега, следващата презентация, това е минимален панел за за фенотипизация на ливкоцити при пациенти от COVID-19. Ще представи Радослава Емилова. Заповядайте. Здравейте, колеги! Днес ще ви представя едно проучване, което започна от средата на юли месец. Едно изследване на минимален панел за фенотипизация на ливкоцити при пациенти с COVID-19. Откакто започна пандемията, до сега се натрупаха много данни по отношение на имунопатологията, предизвикана от COVID-19. Основните характеристики са, че пациентите, които страдат от COVID-19, при тях е характерна лимфопенията, активацията на Т-клетките, лимфоцитна дисфункция, както увеличаване продукцията на цитокини и нарастването на концентрацията на антителата. Целта на нашето проучване беше да направим оценка на минимален панел за имунологичен мониторинг на доказана SARS-CoV-2 инфекция, който включва основните Т-лимфоцитни популации и техните активирани субпопулации. Какви бяха материалите и методите? Изследвахме проби от венозна кръв на хоспитализирани пациенти с COVID-19 с доказан PCR положителен тест. Тук е важно да отбележа, не съм го написала на слайда, но важно да се отбележи, че тези пациенти бяха с лека до умерено тежка клиника. За фолцитометричното определяне на абсолютния брой и на процентните съотношения на лимфоцитните субпопулации, използвахме две готови комбинации, които бяха предоставени от Диамед и TrueCounter проветки, като използвахме стандартния протокол без промиване. Вирус-специфичните IgA и IgG антитела в серума ги определихме посредством ELISA. Малко преданалитични анализи. Тук е важно да отбележим, че при жените денят на пробоземания анализ беше значимо по-късен, отколкото при мъжете. Тоест, жените имаха средно, изследваните жени са на средно 7-8 ден от положителния PCR, докато при мъжете това беше на 5-я ден от позитивирането на PCR-а. Също така имахме разлика във възрастовото разпределение. Оказа се, че в тази група, която ние изследваме, са попаднали жени, които са значимо по-възрастни от мъжете. Какви резултати получихме вследствие на анализа на фолцитометричните данни? Тук на тази фигура сме изобразили. Това са основните маркери на активация, които използвахме. CD38 и HLA-DR. Като тук трябва да отбележим, че нашите пациенти не се различават значимо от референтните стойности по отношение на абсолютен брой лимфоцити и на процентните съотношения на основните лимфоцитни субпопулации, каквито са CD4 и CD8 клетките, както и индекса CD4-CD8. Но за разлика от това, установяваме, че по отношение на маркерите за активация, както CD4, така и CD8 клетките имат значимо по значимо по-голяма експресия в както в CD4 клетките, така и в CD8 клетките. И това касае групите CD38+, HLA-DR и двойно позитивните CD4 и CD8 клетки. Какво друго наблюдавахме? Делът на активирани CD38, CD4 и CD8 клетки след 14-я ден значимо намалява. И една интересна корелация наблюдавахме между CD8 HLA-DR клетките
с специфичните IgG антитела, които определихме посредством ELISA. Тук съм пропуснала да отбележа на Y-коста на графиката с корелация. Това всъщност е индекса, който се дава според методиката на кита, който използвахме. Друга интересна закономерност, която наблюдавахме, нашата група пациенти, тези, които са под 50 годишна възраст, имаха значително по-висок дял на CD8 клетките и абсолютен брой в сравнение с пациентите, които са над 50 годишна възраст. А при тези пациенти също така установихме, че експресията на CD38 при CD4 и CD8 клетките е значимо по-висока. И тук една много любопитна корелация, която установихме. Обратна корелация на CD38, CD4 и CD8 клетките с имуноглобулин А. И то доста значима 0,5. В заключение, какво можем да кажем? Субпопулациите активирани CD4 и CD8 клетки са чувствителен и свързан с възрастта показател за имунологичен мониторинг на COVID-19. Необходимо е да се изясни патогенетичното значение на всяка от активираните субпопулации, особено в контекста на публикуваните данни за супресорен ефект на част от CD38 положителните CD8 лимфоцити. Това е използваната литература за изготвяне на презентацията. Благодаря за вниманието. Благодаря за презентацията. Имате думата за въпроси. Все пак, аз ще задам тогава един въпрос. Все пак някаква корелация между тежестта и активацията на клетките. Намерили се? Точно това е, което ние така се получи в тази група, че всичките пациенти, които изследвахме, бяха с лека и умерено тежка, даже по-скоро лека. И поради тази причина те нямаха разлика, нямахме пациент, който да има изразена лимфопения или другите характерни за SARS-коронавирус инфекция, нарушение на имунологичните показатели. Да. Аз си мислех, че всичките тези показатели са правени като процент от лимфоцитите. Може би е уместно по-нататък да се видят CD38 клетките или 38 IDR положителните от CD8 клетките, от CD4 клетките, тъй като при едно увеличение на една от популациите би могло да се получи и увеличение на тези клетки. Да се види вътре в самите популации какво се случва. Може би в бъдеще да се помисли в тази насока. Да не се влияят от девиациите на четворките и на осмиците, да се види вътре в тях какво се случва. Да, това е много добре и ние ще го направим със сигурност. Още повече, че това изследване продължава. Благодаря за коментара. Това със сигурност ще бъде направено. Още повече изследването продължава. Групите ще бъдат увеличени и се надяваме тази разлика, която имаше при пола, между половете при пробовземането и след това във възрастта, да може да се елиминира, за да можем да сравним дали има разлика в имунния отговор в зависимост от пола, тъй като доста литература вече има по този въпрос. А Мария, въпрос или коментар? Да, едно допълнение. Отговор на въпроса или на забележката на професор Михайлов. Всъщност ние сме го направили този анализ по отношение на забележка. Моля, маската ще махне. По отношение на преизчисляването по отношение на експресията спрямо CD8 и CD4%, това сме го направили и ще разочаровам, но тук няма разлики. Така както нямаше и значими разлики между основните популации. А в случая така сме ги представили, защото разполагахме с референтни стойности специално за малките активирани популации за спрямо лимфоцитите.
Но това е уместно, разбира се, при тежка инфекция, когато има вече значими промени, да се вземе предвид. Благодаря за идеята.